Здравейте, приятели! Аз се казвам Александър Данилов и съм собственик на студио за масажи и холистична терапия Майтрея. Днес ще поговорим за насилието върху нас, в нашия живот. Какво причинява, какво се случва вследствие на него и начина да го преодолеем. С изненада и много болка установявам, че много голям процент от нас са жертва на насилие. Сексуално, психическо. Още от най-ранното си детство. Това е нещо много тежко. И много болезнено. И преобръща целия живот на един човек. Това е третият клип от поредицата за тантра, за пътя за вътрешна свобода. Защото това е един от начините ние да приемем обратно себе си, след като сме били жертва на насилие. С огромна болка виждам в много хора и стигнах с много хора в работата си с тях до случки, които те са забравили, игнорирали в своето детство. Съзнанието е изключило, защото болката там е непоносима за съзнанието. Работейки, стигаме до отключване на спомен от детството, в който това насилие, сексуално в повечето случаи, е било извършено върху дадения човек. И на 30, на 40, на 50 години човек в един момент стига до това нещо в себе си и осъзнава и си спомня, че той е бил жертва на такова насилие. Казвам го с много болка и разбиране към всички тези хора, защото самият аз, когато бях 3-4 годишен, бях жертва на такова насилие. Бях на 42 или 3, когато стигнах до този спомен, до това осъзнаване и ми трябваше много време, за да мога да се изправя срещу него и да се справя в голяма степен с него, защото то винаги остава, факта остава и е нужно много сила и осъзнатост, за да можем да го преодолеем и да не му позволим повече то да управлява живота ни. Вероятно много от вас ще се запитат защо, след като е забравено и потулено, ни е нужно да стигаме до този спомен и да заставаме очи в очи с него. Защото, приятели, той е там. Болката е там. Всичко е там. Просто не знаем защо и откъде. Качваш се в автобуса, пълен с хора, страх. Влизаш в магазина, пълно с хора, страх. Отиваш на някакво събитие, има много хора, страх и болка. Толкова много хора, толкова много присъствие, толкова много доближаване до нас. Страх и болка. Работейки с близък на мен човек, преди седмица, стигнахме до такова нещо в него, че той е жертва на насилие в детството си. Този човек изпитваше страх да се качи в автобус, този човек изпитваше страх да влезе в магазин и непрекъснато състояние на болка и на тревожност. След като спомена изплува, влязохме в него, осъзнахме всичко, което се е случило. За мен беше много трудно също, защото аз съпреживявах всичко с този човек в този момент. И ехото от моята травма в мен разбираше и изпитваше неговата болка в този момент. Беше много трудно. После този човек се справи срещу болката от това нещо. Тя беше затисната под един много голям
камък тук вътре. И когато надигнахме камъка да видим какво има отдолу под тази тежест в гърдите, видяхме едно огромно кълбо от болка и човека каза, че не е способен да отиде там. Какво направихме? Тук идва пренареждане на матрицата. Накарахме човека да застане до камъка и това, което е под него, да вземе една факла запалена в ръката си, да ритне камъка да падне и да запали това кълбо, тази топка от болка, срещу която той не беше готов да се изправи. То цялото изгоря. Да, остана някаква болка, разбира се. Няма как да се справим с една сесия или с нещо толкова грандиозно в живота ни. Но той вече можеше да я понесе тази болка, да я погледне и да я осъзнае. И оттам нататък започва пътя на неговото израстване и лечение. Зарастването на тази рана в душата му. Защото единственият начин това да се случи не е да го държим заключено дълбоко в себе си, а да го видим, да го осъзнаем и да му помогнем да си отиде. Това е единственият начин. Работейки след това и масаж с този човек, тук идва вече момента за тантра. Това е енергията, любовта, усещайки местата на блокажа в него, работейки с тази енергия кундалини, успях да счупя много от блокажите вследствие на това нещо, без никакъв натиск. Почти никакъв натиск. Този човек плака и изкарва болката от себе си по време на целия масаж. Успя да пусне много голяма част от това, което беше вътре. Той може още много, разбира се, но малко по малко, освобождавайки и пускайки това, което е в нас, което ни наранява, ние почваме да променяме и живота си. Много хора не си дават сметка, че всичките им избори, решения и пъти им в живота е определен от такива травми, които са там. Те може да не ги виждат, но те са там. Ситуации, в които изпитват неясно защо болка. Едно непрекъснато и постоянно чувство на тревожност и страх. Не дай си Боже някой да се доближи до теб или да влезе в личното ти пространство, да те докосне, да става страшно. Тази болка, този страх, той е там. Дали си даваме сметка или не, дали го мислим, дали го помним, няма никакво значение. Всичко това си е там. И много бих се радвал, ако мога да помогна и на други хора да преминат през това нещо и да се освободят, защото това хората, които са жертва на такова насилие в детството си, правят много погрешни неща в живота си. Много токсични за себе си решения, вкопчвания и много страхове, които провалят всичко, изяждат живота им, изяждат душата им. Защото това чувство за травма, за болка, за нещо взето, нещо откраднато, срамът. Обикновено хората, жертва на насилие, не могат да излизат да говорят пред други хора. Обикновено хората, жертва на насилие, не могат да показват лицето си, защото някъде дълбоко в тях има усещането и съзнанието, че всички, излизайки на една сцена, всички ще видят техния срам, тяхната болка, колко те са недостойни, колко те са умърсени, а това изобщо не е така. Това е чисто субективно усещане във всеки човек, който е жертва на насилие. Знам, защото и аз бях така. В момента нямам изобщо притеснение и съпротива да говоря за това нещо. И да го споделя с вас,
Защото това е част от моя живот. Аз не съм го искал, не е било мое решение, то се е случило, но аз нямам вина за това. И това не ме прави с нещо по-малко от другите хора. Това са нещата, които хората, които са жертва на насилие, го усещат. Те са по-малко, по-недостойни. Те са скрити дълбоко вътре в себе си. И всичко, което е там, е болка, вкопчване, страх, ужас, неразбиране. Много по-страшно е, когато съзнанието ни е заробило този момент. Много по-страшно е, когато ние не помним, защото не знаем кое е това, което трови душата ни. И тогава нещата са много по-зле. Истинското лекуване на душата идва от момента на осъзнаването. И това ние да се изправим срещу демона в себе си и да се преборим с него. И да не позволим повече това нещо да руши живота ни. Тантра е един невероятен начин след нещо подобно и след преминаване на няколко сесии с тез. След това човек да почувства, да приеме обратно, да даде любов на себе си. Състраданието, съпреживяването и любовта, безусловната любов. Това е тантра. Тантра е божествената енергия и светлината вътре в нас. Тантра е пътя към това вътрешно спокойствие, тази вътрешна хармония и това пълно себеприемане и 100% любов. Защото ние сме искри, душата ни е светлина и единственото естествено състояние на душата ни е любовта. Всичко друго е в егото, в нараненото его. Няма място за такива неща в душата. Единственото състояние, нормално и реално за душата, е състоянието на любов и приемане на всичко и на всички. Това беше за днес. Срещал съм и други хора, такива по пътя си, и на някои от тях съм успяла да помогна. Защото е много трудно за някои хора да се изправят срещу това и, за съжаление, когато човека няма достатъчно сила и смелост в себе си да се изправи срещу това, той прави избор това нещо да продължава да руши живота му и този човек, който го е наранил, да продължава да унищожава живота му години и години след случката. Това е въпрос на личен избор. Но ако има някой от вас, на който мога да помогна, който се чувства готов за това и има съмнение или знае за нещо, което дълбоко е наранило душата му, аз съм тук за всички вас, с цялата си любов и виждане и разбиране, за да ви помогна и да сваля това страдание от душата ви. Хубав ден, приятели! Бъдете щастливи!